И разработваме в тази игричка, която се казва Dragon Online MMORPG. О, много интересно. И тя е мобилна. Мобилна? Но е и кросплатформена, може да кажеш от PC. Сериозно? Всъщност, може ли се пробва тази игра? Да. Я да видим. И от PC. Тя е... Не мога ми асистираш? Не мога ми асистираш? Без едно. О, за мен е чест. Така. Аз ще видя какво се случва, защото аз съм виждал всичко. С васа да може да мъгнеш. Така, това е нашия драго. С десната. Драго ново. Драго ново. С дясната ръка може да контролираш камерата. Е, това са реални хора, които в момента играят. Сериозно ли бе? Да, да, тя е... Тя си е в момента в Google Play, работи, хората си я играят. Няма скачане, още няма още летене. Примерно, цъкни го е това нещо, за да се върнеш до вкъщи. Това? Да, натисни го. Ей, това е много готино, бе. Браво, браво. Супер готино. Ей. Аз не го имам фен на драконите като цяло. Да. И ето, това са реални хора, които са си тук си играя. Ей, да си купреш тук, бе. Така, ходи назад някъде се биеш със все тук в дясно, примерно с караб зоната и отиваш да се биеш с някой. Къде някъде? Ето тук, ето тук. Как се скача, бе? Няма скачане. Оп, ти натисна. Това ти е инвенторията, която отвориш по-пощо. Тук е срамто, ако отиваме. Да. И сега, примерно, за да играеш, трябва да натиснеш тук да си намериш най-близкия таргет. И сега почваш да го биеш с магиите. Скачаш, дай ме една магия с скачане, да. И сега натискаш на него, за да му вземеш лута и това ти е хил, тук що си хилна. А, хилна,